pratos do corpo. И паси змията! И паси мамата! И паси мамата! И паси змията! Подвигател ли? Да, тя е с нощи. И паси змията! Къде ще влияе тук? А? И баси змията! 2 метра! Чай посилен! Посилен! И баси змията! По баркама? Каква е тази? Каква е тази, а? Че, ти не се излъчало? Никакво, никакво. Идете и побъркай стъклото малко. Да ми стъклото. А пък че от там? Там няма да... Не, не, не. А влезеш ти вето. И баси малко. Да, атракцията. Ага. Где шашнавер?